Процедурата по раздаване на мандати продължава на фона на разцепление на парламентарните групи в Народното събрание. Тази седмица ДПС трябва да получи вторият мандат, но партията се раздели. Едни депутати стоят зад почетния председател Ахмед Доган, други зад настоящия председател Делян Пеевски. Води ли ни това разцепление сред партиите към нови избори? Ще говорим сега с нашите гости, политическият анализатор Светослав Живков и политолога Мила Мошелова. Здравейте и на двама. Здравейте. Сега, според вас, да започнем така разговора, ще използват ли ДПС този проучвателен мандат, който им се полага и който президентът ще им връчи? Ще го използват ли за разговори с останалите партии? Разбрахме, че те биха могли да разговарят с всички, освен с Възраждане и Величие. Госпожо Мошелова, да започнем с вас. ДПС поначало винаги се позиционират като партията на диалога и партията мост, така между различните позиции в българската политика през годините. Въпреки това, никога не са излизали една крачка напред, както ги виждаме сега, и не са били в позиция, в която могат изобщо да допускат възможността да вземат втори мандат, който да има осъществяване или поне такава перспектива. Няма как да сме сигурни какво ще направят ДПС, защото виждаме, че има доста ясно разделение, въпреки че така слушах доста от изявленията тази сутрин на членове на партията и членове на парламента, включително заместник-председатели и така нататък. Те казват, конфликт няма, но конфликта ще се реши. Така че мисля, че предстои да видим всъщност те дали ще успеят да решат кой ще го вземе и какво ще направят с него. Аз лично очаквам по-скоро да опитат да направят някакъв опит, най-малкото, да проведат диалог. Да. Господин Живко, вие как смятате? Днес Хамид Хамид обяви, че се очаква да има среща на колективните органи, за да се реши какво ще се прави с втория мандат. Дали се връща неизпълнен или пък все пак ще се опитат да направят правителство, защото ДПС са категорични. Първия, втория или третия мандат трябва да се направят опити за редовно правителство. Да, това е в някаква степен вътрешно партиен въпрос, разбира се. Поне според мен ДПС ще реши да приеме мандата и да не го върне веднага поради една проста причина. Тя е да кажем, да имитира някакъв конструктивен диалог. На всички, включително на ДПС, е ясно, че този втори мандат е обречен. Поне към момента ДПС няма никакъв коалиционен ресурс. Тя в миналото, разбира се, може да говори много за нейната така посредническата роля на трета партия и участието в различни конфигурации, но поне към момента повечето формации приемат откритата суработка с ДПС като токсична. Сякаш единствено ГЕРБ така, в това отношение нямат особени задръжки. Така че за самото ДПС мисля, че е ясно, че този мандат е обречен, но те така или иначе за пред своите избиратели са длъжни да имитират или да проведат някакъв поне опит за диалог с останалите формации. А кой тогава ще бъде номинацията за премиер, господин Живков, защото знаете, че Конституцията казва, да, този, който отиде в президентството, трябва да бъде номиниран за премиер. Значи, предвид, че този втори мандат е до голяма степен обречен, този въпрос не е особено първостепенен, но да, има някакво символика, най-малкото. Някаква символика. Това вероятно ще бъде или така лидера на ДПС, каквото и да значи в случая лидера, защото те формално имат двама лидера, има един трети, който е неясно още доколко има позиции или ги няма. Възможно да бъде някакво лице, в кавички казано експертно, тип един Пламен Орешарски или Любен Беров на времето, т.е. човек, който да е поне формално да не е част от политическата формация. Може ли обаче ДПС да последват примера на ГЕРБ и директно, когато им връчи мандата президента, те да дадат готов кабинет? Аз не съм сигурна, че в рамките на процесите, които тъкат там в момента, те имат време да обединят консенсус или да постигнат консенсус. Да попълнят графите с министри. Да. Другия вариант е да имат два варианта и сега да се опитат да решат кой от двата да предложат. Така че мисля, че трябва да изчакаме да видим преди да спекулираме какво биха направили. Посланията от тази сутрин са, че разцепление няма, ще има напрежение някой, има, нали? Признават си, да. Ще има някой, който ще отиде пред президента, със сигурност. Най-малкото в рамките на проучвателния мандат и изобщо тези процеси, които Конституцията предвижда, за всяка партия това е възможност и за видимост. Ние видяхме и миналата седмица в парламента, кампанията за следващите избори винаги е така в ход, независимо дали сме сигурни или не, че дали предстоят.
Така че си мисля, че най-малкото от политическа логика тази опция би била използвана от тях. Дори най-малкото, нали, за видимост и позициониране и изпращане на ясни послания, защото в момента всички се чудят какво става в ДПС, така че един разговор от президентството със сигурност ще отправя послания към двата лагера в ДПС, техните избиратели, но и останалата политическа класа. А какви са посланията от уикенда, които видяхме в ДПС? В събота имаше една знакова среща с почетния председател доктор Ахмед Доган. Там отиде Джевдет Чакъров и други от партията ДПС. А в неделя Делян Пеевски изпрати едно съобщение, в което казва тема Доган, няма тема Доган Пеевски, има тема Пеевски и Дерибейт. Как вие си обяснявате това писмо? Първо писмото, после срещата, която се провери в събота, защото имаше хора, които в събота отидоха, а в неделя никой не отиде в сараите на Росенец. Да, както каза колегата Мушело, в ДПС не се говори за разцепление, но всъщност има. Очевидно е, че има разцепление. В края на кращата в сараите в Росенец бяха представени само едната фракция, така да кажа. Тези, които застанаха зад идеята на Доган да не се подкрепи и правителството. Сега, поне до неделя, господин Пеевски очевидно беше така доста смел в изказванията си. В неделя, след така тази среща в Росенец, видяхме, че първо той не може да си позволи открито да атакува господин Доган. Да, заяви, обясни там за дерибейта и така нататък, но в края на краищата като цяло словото му беше по-скоро отбранително, да не кажа чак извинително. Като премиер ли го отълкувате? Ще видим как ще се развият нещата. Днеска също ще е важен ден, но не може да не отчетеме, че наистина има сериозно разцепление в ДПС. Това не означава непременно разпад на партията, разбира се. Веднага може да се каже, че и в миналото имало случаи на отлюспания, но поне до момента такова масово разцепление никога не е имало и не е касаело в поне формалния председател или съпредседател, да го наречем. Ще окаже ли някакво влияние тази среща при Ахмед Доган за развитието на процесите вътре в ДПС? Дали ще се обединят отново или ще видим още по-голямо разцепление? Или по-скоро напрежение? Със сигурност ще окажат влияние. Не мога да, така, да спекулирам до каква степен ще се отразят и колко трайни ще са резултатите. Но има така няколко интересни, според мен, акцента, които е хубаво да откроим. Съпредседателят на ДПС, Джевдет Чакъров, каза, че не само ще се вземе втория мандат, но ще и вижда възможност да има и правителство с него. Това значи, че все пак има някакви сигнали за подкрепа, евентуално, или може би разговори се водят. А другото нещо, което чухме е, че проблема в това напрежение е борбата за личен интерес. Никой не дефинира какво означава този личен интерес. Достъп до ресурси, до структури, или някой се бори за по-висока позиция в партията, или може би някой иска да стане министър-председател с втория мандат, евентуално, но пък няма подкрепа вътрешно. А друго нещо, много според мен важно, което чухме, няколко пъти се каза, всъщност трябва да се върнем към политиките за хората. Това не е разговор за политики обаче, защото ние всъщност не чуваме никакво противоречие относно това какво ДПС иска да направи за избирателите си по същество. И другото, което ми беше дошло на ум като четвърто, когато става дума за процесите в ДПС, много често, и миналата седмица го чухме, няма място за еднолично управление в ДПС. Само че няколко десетилетия имаше, сега очевидно това става проблем. Така че си мисля, че това са сигналите, които трябва да се откроят. Господин Живко, вие сте силени в полето на историята. Да разтълкуваме думата Дерибей. Тя означава самовластен турски управник, самовластник, потисник. Защо беше използвана тази дума според вас? Борбата с Дерибеите. Честно да ви кажа, не знам доколко господин Пеевски е премислил тази фраза, защото подобна квалификация може и към самия него да бъде отправена от неговите опоненти. Очевидно има два лагера в ДПС. Още не може ясно да ги отграничиме. Нали, бихме могли, разбира се, да поспекулираме и да кажем, че в единия лагер стоят бившата държавна сигурност, в другия лагер по-скоро някаква нова, тази нова олигархия, кръговете около господин Пеевски, но тук, както се спомена, ДПС винаги е била управлявана еднолично.
В този смисъл дерибей винаги е имало. Това не засяга между другото само ДПС, а засяга май почти всички български партии в една или в друга степен. И този модел на вожда, така да го наречем, май да не на дерибея, той е най-видим, разбира се, в върхът на партийната пирамида, но същото може да се каже и даже в по-голяма степен за местните лидери по места. Местните вошичета или църчета, да ги наречем. То там дойде разделението на ДПС от структурите, не били доволни и така бяха отстранени някои от лицата на ДПС. Формалната страна на въпроса, конфликта вътре в структурите. Имаше и мнение, че гласуването за кабинета Желязков също е разделило една част на ДПС. Нека да кажем, че това разделение в структурите всъщност е на структури верни на Пеевски и структури верни на Доган, грубо казано. Да се беше ни представено и заради резултатите на изборите, че не са били задоволителни за това, примерно Рамадан Аталай трябва да си тръгне. Като се търсят поводи, винаги могат да се намерят. Сега ми се иска да погледнем и към третия мандат, ако предположим, че вторият е неуспешен. Президентът ще трябва да връчи на избрана от него политическа партия третият мандат. Той сякаш е най-желаният мандат. Чухме и предложение от страна на генерал Атанасов. ДСБ предлага на Продължаваме промяната Демократична България технически кабинет. Как да разбираме този технически кабинет? Защото видяхме най-различни формати на кабинет, ако може така да ги определим. Програмен, на националното спасение, експертен, сега технически. Много видове правителства и възможни кабинети имаме в България. За съжаление, до много малко от тях се стига. Така, любопитното в третия мандат и функцията му, според мен е това, че той позволява за някаква степен на конкуренция между останалите политически партии, защото първите два се връчват така по право, така да се каже. Така че третия позволява за доста спекулации и отваря едно пространство на останалите политически партии всъщност да прокарат или да демонстрират идеи за консенсус и концепции за управление, които може би така позиционират партии, които представляват по-малко избиратели, но пък нали, да търсят по-широко обединение. Това, което направи впечатление, за съжаление, е разминаване в позициите на членовете или така управляващите органи на Продължаваме промяната Демократична България. Видяхме много ясно в кампанията, позиционирането беше безкомпромисно по отношение на това, че повече с ГЕРБ и ДПС няма да се работи. Третия мандат и всякакъв вариант на правителство, предложен с него, обаче много трудно може да мине без, според мен, без ГЕРБ и ДПС, защото от една страна имаме величие, които също се разцепиха и са изключително така неустойчиви парламентарно, най-вероятно и политически дългосрочно, според мен. А от другата страна имаме Възраждане. Със сигурно знаем от заявките на Продължаваме промяната и Демократична България, че с тях разговор за правителство няма или поне условията, които се поставиха, са абсолютно неизпълними от Възраждане. Така че този трети мандат трябва да... Те го така формулираха като надпартиен. Не знам как би изглеждал. Признавам си и не знам защо е необходимо... Да се прави компромис с възможността да бъдеш опозиция и всъщност да формулираш по-ясни политики и да дадеш визия дългосрочно, при все, че доста анализатори и така и събитията сочат, че може би ще имаме още един, ако не и два кръга избори в скоро време. А защо третия мандат е толкова желан и да се върна на Продължаваме промяната Демократична България, които продължават да са най-желания партньор? ГЕРБ няколко пъти поискаха да управляват с тях сега при първият мандат. Възраждане също имаше там спекулации, кой с кого разговарял, че се водили разговори с Продължаваме промяната Демократична България. Защо желание за третия мандат и такъв интерес към Продължаваме промяната Демократична България? Умишлено да ги се сипят ли? Първата причина е страха от нови избори. Значи, аз съм също на мнение, че има висока вероятност от нови избори, но да се абстрахирам от ниската избирателна активност, едни нови избори няма да доведат до някакво по-ясно оформено мнозинство в парламента. Да, величие се разпаднаха, но този протестен вод, който беше за величие, няма никаква гаранция, че няма да отиде в някое друго величие. Може би мечите бяха близо до 4%. Или да се ориентира към някой от така, примерно тип партията Възраждане,
Възраждане, която е основният антисистемен играч. Това е първата причина. Втората, конкретно за Продължаваме промяната на Демократична България, е това, че в крайна краща те са системна формация. Една от причините за отлива на избиратели от тази коалиция е тяхната неспособност да формират управление за дълъг период от време. Това неминуемо в един или друг етап разочарова избиратели, води до отлив. Тоест при тях проблема не е само евентуално коалиране с ГЕРБ, което също е фактор за електорален отлив. Другия проблем също го има. Сега, проблема с коалицията е, че те в началото ясно заявиха, още даже ако не и преди изборите, или буквално в вечерта след изборите, че те ще бъдат непременно опозиция, което само по себе си беше малко нелепо, защото опозицията ти си на едно управление. Преди да бъде излъчено управление, да заявиш априорно, че си опозиция, беше за мен един абсолютен автогол. Ти нямаш на кого да си опозиция. Няма на кого да си опозиция. На служебния кабинет ли да си опозиция. Да, бяха заявени ясно тези техни намерения да са в, да не влизат в договорка с ГЕРБ и с ДПС, но както колегата спомена, няма как да формираш някакво евентуално мнозинство без съучастието на поне една двете групировки. Това се очевидно сега се установи поне от част от коалицията и не случайно се заговори за това така наречено техническо правителство, което е един чист камуфлаж. Нека да кажем, че подобно правителство няма нито от гледна точка конституционното право, нито от гледна точка политологията. Очевидно това ще бъде проект за някаква нова сглобка, която поне във вижданията на Демократична България, нека да го кажем, защото Продължаваме промяната още нямат ясно изразена позиция, това ще бъде една конфигурация, която би могло да включи ГЕРБ, но не и ДПС. Дали ще се случи това нещо обаче? Сега от една страна останахме малко объркани по отношение на позицията на Продължаваме промяната Демократична България за евентуални преговори с Възраждане. От една страна Костадин Костадинов излезе и каза, че са разговаряли с ключови фигури в Продължаваме промяната. От друга страна Кирил Петков заяви малко след това. Отричаха в началото, после заявиха, че е възможно да има такива разговори. Явор Божанков чух да казва, че Възраждане са разговаряли с някакви въображаеми фигури от Продължаваме промяната Демократична България. Не разбрахме всъщност може ли да се случат такива разговори. За това обединение, широко обединение, което го говорим срещу ГЕРБ, СДС и ДПС. Аз не смятам, че има сигнал, че такива разговори всъщност са възможни с перспектива за съставяне или така за търсене на консенсус. Условията, които Кирил Петков постави, имаше някакво фейсбук статуса на представители на Продължаваме промяната и Демократична България. Поне аз така там прочетох. Те поставят условия, които са абсолютно неизпълними за Възраждане, именно по линията Русия и Украина, евроатлантическата ориентация на България и така нататък. Да, сякаш се опровъргаха. Това е по-скоро риторично и смятам, че беше използвано от Бойко Борисов чисто инструментално, защото той в първия ден на парламента каза, Костадин Костадинов е новия лидер на този парламент и в следващия момент, нали така, беше много по-негативен. Обвиненията, че той е диктувал как ще се гласува. Няколко законопроекта са минали точно по нареждането на Костадинов и затова казвам, имате си нова сглобка явно. Да, но има доста примери за гласувания в миналия парламент. Статистиката също съществува с така добре визуално изразена, как всъщност Възраждане риторично са против ГЕРБ и ДПС и техните позиции, след това ги подкрепят. Но аз искам само да направя тук една скоба за опозицията. Аз смятам, че в ситуацията, в която сме, е напълно възможно да се позиционираш като опозиция, дори в парламент, който няма сформирано управляващо мнозинство или правителство на малцинството. Защото ние сме в тази позиция, именно защото има опозиция на тема политики, антикорупционните политики, реформите и прозрачността в регулаторните органи и проблемите на съдебната система бяха разковничето на миналия парламент и на много преди това, разбира се. И аз мятам, че гласуването за временната комисия за Мартин Божанов нотариус и продължаването на препитването на участващите лица от парламента и търсенето на истината по този въпрос, липсата на подкрепа от ГЕРБ и ДПС беше показателна именно на тема антикорупционни политики и смятам, че има пространство за опозиция на тема политики в парламента, дори преди да се състави формат на правителство, но разбира се, съм съгласна, че официалната опозиция е тази, която има така субект, не само обект. Какво да очакваме от президента? Той обяви, че ще се опита, така да кажа, чисто математически, така да изчисли нещата, за да не се отиде на избори евентуално през август месец и да се отложи малко за един по, може би, адекватен период. Какво очаквате? Кога ще връчи втория мандат според вас?
Вижте, с втория мандат очаквам след разговорите, буквално, които и днеска ще стартират, много скоро да бъде връчен. По-скоро, пак казвам, тъй като този мандат така или иначе е увречен, по-скоро опцията трети мандат автоматично повишава значението на президента и той буквално влиза в ролята на властовораздавач. Значи тук ние се наслушахме миналата седмица как мандата се иска от Продължаваме промяната ДБ и от Има такъв народ. Ама представете си, че президента го връчи на Възраждане, примерно. И тогава какво прави? Сега, разбира се, самият президент, той е също в така една сложна ситуация. От една страна, бидейки поне според мен човек, който има амбиции и властови, той се стреми по всякакъв начин да компрометира неговите политически опоненти, пък до някаква степен и парламентарния характер на държавата. Но на кого може да даде третия мандат президента, защото предния път ги даде на ИТН, но пък сега с промените в БСП, дали може да се върне отново доверието и така да кажа образно любовта към социалистите? За мен едно даване на мандата на БСП означава автоматически предсрочни избори и президента вероятно няма да подходи по този начин, за да не бъде обвиняван всъщност, че е компрометирал напълно съставането на един кабинет. За него е по-изгодно да даде мандата на формация, която има някакви макари теоретични шансове да формира около себе си коалиция. Да, обаче БСП показаха, че ако се налага, могат да държат мандата по-дълго, за да се протака процедурата и може да бъде просто това спасение. Да, не мисля, че имат какъвто идея коалиционен ресурс в БСП в този момент. Най-малкото какво означава БСП, значи ние не знаем кой ще е техния лидер. Сега струва ми се важно и това да коментираме, да не забравим обаче, че чакаме решението на Конституционния съд по отношение на промените в Конституцията, което ще бъде ключово в случай, че мандатите не бъдат изпълнени. Президента ще има ролята, в която ще трябва да избира отново кандидат за министър-председател, служебно правителство. Тук вече ще бъде много ключово дали тези промени ще бъдат гласувани като противоконституционни и съответно избора тогава на президент, дали няма да има по-широк обхват. Как смятате? Ще излезе ли това решение на Конституционния съд? Той няма срок. Но ще излезе ли според вас сега, в този момент, ще бъде много ключово? Аз не мога да спекулирам дали ще излезе. Истината е, че за съжаление в последните години виждаме, че Конституционния съд взима, разбира се, решения, които така са му зададени вменени, да кажем, така или иначе каквато му е функцията, но има случаи, в които решенията на Конституционния съд, за съжаление, придобиват политически оттенък и той не е партиен, той е политически, в смисъл на това, че излизат в моменти, в които има голямо разделение, то точно има някаква питам, роля. Да. Истанбулската конвенция беше изключително ключов и показателен пример за това, че Конституционният съд, за съжаление, губи позицията си на арбитър, който трябва да е над различните идеологии и прави тълкувания, които по-скоро влизат в политическата риторика. Истината е, че Румен Радев, това просто ще смени посоката малко по-рязко, защото в момента, колкото и да е нестабилно да изглеждат нещата, най-малкото, поне риторично, имаме заявка за евроатлантическа така ориентация на България и ангажимент дългосрочен към тези ценности. Виждаме Румен Радев, който изключително ясно и безапелационно отказва да отиде на високата среща в НАТО и да представлява държава членка на Европейския съюз, независимо дали му харесва или не евроатлантическата ориентация на България. Видяхме също и много малко. Аз не казвам, че Главчев трябва да има опозиция към тази позиция на президента, но много трудно успя да артикулира какво смята той за нея. Наскоро имаше тази резолюция за Сребреница и геноцида в Балканските войни, който показа ясно, че за съжаление авторитарните политици в региона може би има на кого да се обадят, когато имат нужда от подкрепа на международно ниво. И слабата позиция на Главчев спрямо позицията на парламента в момента за мен лично е притеснителна. Така че, ако стигнем до ситуацията на служебен кабинет, това просто по-рязко ще налее, така да се каже, вода в стомната на Румен Радев, който все повече и по-ясно и по-категорично се позиционира като гласът, който търси консенсус в конфликта между Русия, Украина и Европа, но всъщност този наратив на мира и на неутралитета е реалният наратив на войната и ще е всъщност много притеснително, ако
се върнем към този модел на служебни кабинети. Има толкова много законодателни промени и инициативи на тези служебни кабинети, които бяха абсолютно извън техните правомощия, които останаха така абсолютно несанкционирани, въпреки че онзи ден или вчера може би излезе, миналата седмица излезе решение по един такъв казус, мисля, че беше със здравния министър, но така или иначе в едно от служебните правителства, но така или иначе те направиха много неща, които всъщност са вредни за България, така че се надявам това решение на Конституционния съд да остави тази ситуация да се развие преди да вземе решение. Финално, вие какво смятате, господин Живков? Защото в едната хипотеза президента просто трябва да делегира на някои правомощията и да си избере от късата листа кой да бъде министър-председател, а в другата ситуация той отново ще си назначава и избира екипа, с който да работи, и той ще е водещата фигура. Вижте, значи, първо нека да кажем, че Конституционният съд е политически орган, винаги е бил политически орган и не бива да го съдим заради конкретни негови решения, които не харесват или не ни харесват. Сега, моето лично мнение, не веднъж съм го изказвал, че служебното правителство просто трябваше да отпадне като, изобщо като опция. В парламентарните демокрации, утвърдени в Европа, такова чудо няма. Да си управлява правителството в оставка. Да, да, точно. От гледна точка чисто политическата съобразност, тук ще съм съгласен с колегата, че за страната и за обновената политическа уредба е по-добре да се запази сегашната ситуация, т.е. президент да има по-ограничена възможност да подбира министър-председателя, пак с оглед парламентарния характер, не толкова от гледна точка персоната на Румен Радев, а най-вече от гледна точка парламентарния характер на нашата република. И съвсем накратко, нови избори или някой от мандатите ще се реализира? Доколко ще е стабилен? Обаче това е отделен въпрос, госпожо Машолова. Аз не обичам да правя такъв тип прогнози, защото от другата ни страна стоят хора, които взимат решения, рационални или конструктивни, без значение. Мисля, че ще има разговори за правителство със сигурност. Господин Живков, и от вас. Дори да се сформира кабинет с третия мандат, той ще бъде вероятно изключително нетраен и ще продължи тази порочна практика на задкулисни непрозрачни договорки. Очевидно, водещите политически сили в парламента не желаят или не могат към този момент да се конфигурират около една ясна коалиционна договорка за управление, прозрачно, с ясни политики. Ами да видим, както казват, може да други хора всъщност взимат тези решения. Очакваме от тях тези решения и какво ще се случи. Благодарим ви много за този разговор.